Спасителният център за диви животни на Зелени Балкани е създаден през далечната 1992 година. Като основна дейност на центъра това е приемането и рехабилитацията на бедстващи диви животни от защитени видове. В това число спадат не само птици, но и бозайници, както днес имахме случай с една бебе катерица, която постъпи в центъра. През годините доста пациенти са преминали през вратите на спасителния център. Мога да кажа, че всяка година тяхното число нараства. За сравнение, 2008 година бяха 650, а 2009 година 1065. Тази година също е един рекорд, защото до момента имаме 300 пациента, което не се е случвало до сега. Това дължим най-вече на популяризацията на спасителния център, благодарение на медиите, но и на това, че хората започват все повече да обръщат внимание на природата около тях. В спасителния център имаме както служители, така и много доброволци. Голяма част от тях са ученици, студенти по ветеринарна медицина, по биология, хора, които след това се надяваме да наследят нашата работа и да продължават да ни помагат в нашата дейност. Друга част, много важна от дейността на спасителния център, това е образователната програма. Работиме с деца, имаме много посетители, децата в момента около 4000 деца от началото на учебната година са ни посетили. Стремим се да показваме, разказваме и да насърчаваме децата в любов към природата, към в зелената идея. Спасителният център за диви животни в Стара Загора към Зелени Балкани постъпват пациенти от цялата страна. Това са основно птици, и то диви птици, които ние тук ги лекуваме. Най-често идват блъснати, да речем, от кола или паднали от гнезда малки. Например, сега, когато е размножителния сезон в разгара си, най-вече това са малки паднали от гнездата, щъркели, совички, пойни птици малки. Например, това е щъркелчето Тотю, което се излипи в нашия спасителен център. Неговите родители са от доста години тук и те направиха двойка, и понеже не могат да летят, направиха си гнездо на земята и ние се притеснявахме за тях, че другите ще ги безпокоят, и отначало взехме няколко яйца и ги сложихме в инкубатора, и Тотю и по-големия му брат Парван се излипяха в инкубатора. Обаче родителите се оказаха достатъчно упорити и си отгледаха още, си измътиха още две пиленца от яйцата. Ако това е по-хладно,